Така. Значи ето, тук седи Ники. Тук седи Ники и тук седи Васото. А аз седях ето тук. Това е една пейка, която е на фона на морето. Там долу има концерт на ревю. Верни до гроб. Не може без Милена. И така, аз седях тук. И изведнъж като седнах тук се усетих и казах: абе, аз всъщност тук да не седа тук, нали? Да не ви преча на гледката. И Васото каза: не, спокойно, няма такова нещо. И Ники каза: не, няма такова нещо. И Васото каза: не пречиш на гледката. Но не й помагаш. Добре. Аз бях Радослав Парушев, вашия звезден репортер. Вашия звезден репортер тук от този прекрасен кемп. Това ще е лафа на годината. Ти как си се? Какво тиката как си се? Къде отиваш, бе, Копале? Ами, никъде не отивам. Добре, ела да ти покажа тия хора, дето. Ела да ти покажа тия хора, дето щях да повърна пред тях. И само момент, сега ще ги заснем. А може ли да се ходи бос? Ами не, трева се едно, в мене запалка, сега ще ти дам. Не, ела ти покажа хората, тук са. Тя, че те ни слушат. Добре. Аре да ви изкръстим нещо. Не, няма нищо да им кръстим. Значи, Копале, тия хора там, горе, показвам, си седат и тук си представи как се появявам аз и повръщам. Къде е детето? Детето в момента не е тук, ама те ни гледат тази разпредина. Ключ от туалет. Смисъл, представяш, сигурно тези хора, дето там са постоянно подложени на това някакви на пушене и на гъби. Да ги снимат. Добре, това е за сега. Разделяме се тук. Сега, ти знаеш ли къде е туалетната? Има тук едни дървени неща. Ти си в по-близкото. Добре. Дъж ключа в себе си през цялото време. Заключи се отвътре. Сега ще ти дам. Ники, само помахай, сега ще ти дам. Дай ми за фокус. Лека нощ. Дай ми за фокус.